Представям ви топ хотел по програмата на Абак с почивка в Пулия. Хотел Аргонавти Клуб Резорт. Хотел е луксозен, стилен и се предлага ексклузивно на българския пазар. Комплексът включва кокетни италиански вили и комфортни апартаменти. Известен е с чудесната си средиземноморска растителност, съчетана с фин златист пясък по бреговете на Йонийско море. Уникална особеност на резорта е яхтеното пристанище, което е прекрасно за вечерни и романтични разходки. Сградите са цветно декорирани и опасани с алеи и панорамни гледки. Нашите клиенти се настаняват в луксозно обзаведени апартаменти. Всеки от тях разполага с тераса или веранда. Всеки апартамент има спалня и кухненски бокс. Прекрасните вили с оригинално аранжирано пространство между тях ще ви очароват. Помещенията за настаняване предлагат комфортна спалня, баня, оборудвана кухня, климатик и най-вече предпоставка за една хармонична почивка. Баните в комплекса са оборудвани с душ кабина и са в различна цветова гама. Всички бани са грижливо поддържани. Аргонавти Клуб Резорт предлага на своите гости фантастична кухня, която е типична за Южна Италия. Главният готвач е един от най-добрите в Италия с награда от Мастер-шеф. Плажът е част от хотела. За да достигнете, преминавате през страхотна горичка от средиземноморски пини за около 10 минути. Осигурени са и минибуси, които са безплатни и се движат през целия ден. Плажът е дълъг и широк, с включени чадъри и шезлонги. Най-впечатляващи са залезите, които се виждат от всяка точка на резорта. Зоните за релакс и почивка са предпочитани от гостите на хотела. Качеството и почивката в Аргонавти Клуб Резорт са гарантирани. Очакваме ви в Пулия. Заповядайте!